Сякаш зла прокоба ни изпраща на това място, където протурският тероризъм в наши дни доказа, че новото робство ще заработи с приемите на уродливите нечовешки средства. 9 март 1985 година, 21 часа и 31 минути. Във вагона за майки с деца на влака Бургас-София избухва бомба. 7 души загиват, между които 2 деца. Часът в часовниковия механизъм е зареден така, че бомбата трябва да избухне с навлизането на влаковата композиция в тунела. Заради маневра на гара Златица, влакът закъснява с 2 минути и взривът избухва тук. Членовете на нелегалната организация Турско национално-освободително движение в България наложила основите на бъдещата противоконституционна партия ДПС Емин Мехмед Али Али, Абдула Чакър и Сафет Реджеп са преките извършители на пъкленото дело. През 1988 терористите са осъдени на смърт. Сабри Мехмед Али, брат на единия, изсипал отрова във вододайната зона на село Люляково, е осъден на 6 години, но излежал 2 години. През 1990 е амнистиран от президента Желев като репресиран и дори получава обезщетение за това. 1993 година Ахмед Доган реабилитира терористите, като им издигна чешма в бургаското село Транак. На тази чешма се кланяха властимащите, които нито веднъж не почетоха през годините паметта на жертвите тук. Не отразиха терористичните актове в хотела на Сливен, летището на Варна, гарата в Пловдив, плажа в курортен комплекс Дружба. Затова пък дадоха компетентна оценка на потресаващия терористичен акт на летището в Бургас. Кървавата чешма и новото робство са основни теми във върховите журналистически постижения на телевизия СКАТ в лицето на Силвия Трендафилова. Разследващата журналистика и мащабна обществена отговорност в родолюбивата и патриотична мисия разкриха онова, което или се прикриваше, или се видоизменяше като информация, като оценка във времето. Телевизия СКАТ и Националния фронт за спасение на България устояха на противоречията и демагогията през позорните за България времена. На 11 септември 2007 година със средствата на телевизия СКАТ и активната ангажираност на собственика на телевизия СКАТ Валери Симеонов и по проект на архитект Здравец Хайтов и скулптора Александър Хайтов, синове на патрона на телевизия СКАТ, големия патриот, българин националист Николай Хайтов, е издигнат мемориала, пред който сме днес, за да отдадем почит пред паметта на Георги Цветанов на 12 години, Стефан Атанасов, 13 годишен, Райна Бозукова, 64 годишна, Яворка Петрова, на 38 години, Емил Николов, 40 годишен, Николай Генков, 64 годишен, Стилян Иванов, 60 годишен. Нека с едноминутно мълчание сведем глави пред жертвите на протурския тероризъм в България на колене.